20 години човека, който ще ми гостува днес, заминава за Италия, за да бере чушки и да пляска в телевизионно шоу. Но пляска така, че много скоро го избират за режисьор на същото това шоу. Значи, днес ще го помоля много да не пляска, че нашия режисьор леко е изтръпнал. Той вече има 7 филма зад гърба си. Някой от тях без жена му в главна роля. Моля, посрещете човека, който 3 дни в седмицата спи с Ернестина Шинова, останалите 4 с матрака си. Враг номер 1 на самовръстачката. Андрей Слабаков! Здравей, Андрей! Здрасти. Човека, на който се крепи половината тютюнопроизводство. Не знам, адски скъпи ми струва и мисля сега тук да си направя контрабанден канал, защото мисля, че е време. Да, надявам се, че минава през мен да изкаря и аз нещо от цялата работа. Ще видим, не знам. Иска да ти кажа нещо. Не можах да разбера защо са те избрали тебе. Къде да знам, сигурно знам ли? Не знам, според мен трябваше да бъде свиня, защото това е моето любимо животно. Знаеш колко свине трябваше да прегази, докато стигна до това място? Сигурно ти е било много трудно. Трудно, толкова грухтене се носеше тук около студиото, кастинга беше много труден. Освен това, аз много обичам свинята, защото е много вкусна. Ама да ти кажа, по Коледа се провеждаше кастинга, може би това реши до някъде нещата. Да, има голяма смъртност по това време. Преди 2 седмици трябваше да ми гостуваш, обаче нещо стана. Какво стана, матрака ли не ти беше много? Ми се врата, къв матрак, брат. Аз от една година този матрак. Още е удобен, цяла в България ти вярва и си купува матраци заради тебе, пък да ти си се изкривил от към врата. Явно не съм си купил подходяща възглавница. Добре, какво ще кажеш за публиката в моето шоу? Ние сме ги записали на трак 1 и 2, защото се страхуваме да не вземат, както е станало при тебе, да вземат мястото на режисьора. Не знам, аз като ръкоплясках в Рай, бях прочут с това, че никой не ме е виждал в кадър. Дигах адски много шум и много ме харесваха. И казаха, ама как е възможно, нито в един кадър те няма. Ми викам, това ми е професията, пичо, аз съм режисьор и успявам да се с кадър винаги. Добре, как ти се довериха? Ти разказваш някаква италианска мечта. Как ти се довериха от публика, платена публика, да станеш режисьор и те поканиха да работиш в Рай 1, после в Рай 2? В Италия е малко странно, значи не е като в България. Аз ръкоплясках и там поне ставаме всички близки. Нали? Сме платена публика, дигаме шум, когато ни кажат. И асистентите викат, ама ти с какво занимаваш? Викам, аз съм режисьор. И те викат, ама ти снимал ли си? Викам, снимал съм. Имаш и някаква касета, нещо да надеш, тогава нямаше дискове. И викам, имам. И им я дадах и след 2 месеца ми се обадиха от ръководството там на Рай 2 и ме попитаха кое предаване искам да режисирам. Да не си, освен че си ръкопляскал, да не си пляскал някоя италианка едновременно с това, да не би това да е пътя към... Не, аз отидах в Италия заради жена си, която беше на специализация в Силвио Дамико. Ясно, не питам повече. Ти малко като това момче, дето правеше торти едно време, после стана министър на спорт. Това е малко като Рокфелер, който е забогатял от една ябълка. Научи ли се, като дойдат в България чужденци, първо ги учат да псуват. Ти научи ли се в Италия да псуваш? Не научих италианци да псуват, защото те са много зле в това отношение. Сериозно, можеш ли да изкараш една дълга 30 секундна псовня италианска? Мога да изкарам, но ще са преводни български. Може ли да чуем? Например, fotti di tua madre rotto in culo, buco nero, froscio maledetto, Finocchio, disgraziato. Пример. Надявам се, че Адриано Челентано не гледа тази вечер. Ще стане много конфузно. Не, това са общо главно преводни псовни. Те в Рай, като ходех по коридорите, викаха, ето идва българина, мълчете, сега ще ни кажа да си ебем майката. Значи трябваше да придобриш по-дълъг пегел от бенда, ако мога да приготвят. Сега, че тук ще ни трябва много дълъг пегел да слагаме после. Там беше ли... Кажи. Беше ли известен като бунтар, защото в България това е твой имидж? Това, което ти разказа за коридорите, мисля, че е достатъчно. Те ми се доверяха, защото знаех какво правят. Това е, според мен, най-важното. Но съм щастлив, че съм имал късмет да работя там. Те са много кораи професионалисти. И ако знаеш какво правиш, нямаш никакви проблеми. Какво научи от тях? Научих една максима, която знаех и преди. 99% труд и 1% талант. Аз лично съм... Това е на Ленин, да. Аз съм любител на обратното. 99% талант и 1% труд. Добре, няма ли да ставаш политик, защото като бунтар си толкова популярен, че мисля, че може да организираш едно въстание съвсем спокойно?
Мога да стана, само ако стана едноличен демократичен диктатор. Аз се надявах, че Бойко Борисов ще стане такъв, но уви, не са точно така нещата. А ти смяташ ли, че можеш да го заместиш? Аз мога да заместя всеки, особено в политиката, тъй като повечето хора, които занимават с политика, това не им е работата. Сега играеш на последната ти роля, превъплъщението в ролята на Емилиан Пугачов, руски въстаник. Значи, какво ти струва? Щом се изиграл вече на екрана, може да изиграеш в живота. Това е ръководител, да го наречем, на най-голямото селско въстание в Русия по времето на Екатерина. За нас подходящ, значи. След това го разчекват на 4 коня. Нали също? Значи ясно, да, не е много за... Значи да знаеш, ако търсят магарета за разчекването, ти няма да се включат. Все пак тук вече се сближихме. Лесно ли се прави въстание? Според теб. В България, съдейки по историята, доста трудно се прави въстание, защото на всеки въстанник има по 3-4 предатели, нещата са по-сложни. Много ли си траем? А много говорим в същото време. Не би траенето в България е някакъв вид инат, което е типично не само за тебе, ами и за всички българи. Значи българин си трае, защото инат и вика: и тебе ще изтраеме, и тебе ще изтраеме, и тебе ще изтраеме, и ти на свой път ще заминеш някъде на майната си. Така е. Ние затова се кръстихме на инат, да покажем, че ината може да послужи за друго, не само за да си траеш. Не гледай сега, ината е нещо изключително, как да го нареча, положително нещо. Човек трябва да бъде инат непрекъснато. На инат ли си? Аз съм на инат непрекъснато и се занимавам само с неща, за които се изисква изключителен инат. Тоест се прави кино е страшно сложно и трябва човек да е голям инат, иначе няма да може да стане. А да пишеш поезия, трябва ли инат? Не, затова трябва, как се нарича, творческо вдъхновение. Поетични напани. Не, творческо вдъхновение. Не, напани не. Напани има ли, не се получават нещата. Значи, аз много се впечатлих от 2 строфи в твое произведение. Посягам аз към твоите гърди, козел ни гледа лошо и пърди. Значи, в какво състояние на духа трябва да се намира човек, за да му хрумне тия 2 строфи? Достатъчно е да се опитвал да прави секс с природата и резултатът е същия. Не си струва, така ли? Не знам, пробвай. Имай преди, че е пълно с мравки, калинки, божи кравички и всякакви инсекти и твари, които обикалят наоколо и зени храсти. Ти нямаш представа колко е пренаселено в природата. Нали? Ти завеждаш една девойка, тя се съблича, ти се събличаш и накрая вие се оказвате на нещо като арена Диварона, нали? Фрашкано е с народ. Добре, какво мислиш ти, на къде ни отива културата? Като започнахме от твоята леко кенефна поезия, но как писоарна поезия, да, има разлика. Между другото ще имам илюстрации, клозет на живопис, така че всичко ще се нареди. Добре, не смяташ ли така ще подкрепиш онази скулптура, която на времето ни изрисува държавата ни като тоалетна? Бъркаш много. Значи повечето държави са клозети, това е благодарение на политиците, защото не си пускат водата. Ние пускаме горе, някой явно в апаратната пуска в момента. Смяташ ли, че българин се е опростачил в последните години? Не смятам, че е по-голям простак от преди. А как може да му се помогне да стане по-малък простак? Не знам как му се помогне. То винаги между населението около 2-30% не са простаци, останалите са. Защото да си простак е много по-лесно. Това е, може би, единствения начин е медиите и най-вече телевизиите да разберат, че имат чувство за отговорност и със средство за възпитание. Върху какво работиш ти в момента? Някакъв проект, който да внушава всичко това? Работя над много проекти, стига да има пари, ще ги видите, живот и здраве. Добре, ние по традиция завършваме с въпрос от бабата на Поли Генова, която е морала и съвестта на нашето предаване. Нейният въпрос е, цитирам: Андрейчо, би ли си изпушил косата баби, ако ти свършат цигарите? Ти запали нова, значи да. Бих изпушил всичко, което има на този свят. Между другото, трябва да ти кажа, че аз пала е така просто от инат. В момента не че ми се пуши. Идеално, това е идеален, перфектен край за нашето интервю днес. Благодаря ти, Андрей. Виждам, че не издържаш повече, така че те пускам. На гости беше човека, на когото черния и белия дроб са почти близнаци. Режисьорът Андрей Слабаков!